Току-що в парламента имах много интересен разговор в кулуарите с известния на всички Гари Каспаров, не само като световен шампион по шахмат, но и като така много активен политик в Русия. Шахмата е темата, която го води в Европейския парламент. Една декларация, зад която той стои за въвеждане на шахмат в училище, почти събра своите подписи. Надявам се още 30 на депутати да я подпишат, за да стане факт. Аз бях един от първите, които го направи. И поговорихме за смисъла и за младежкия обмен и за възможността за шахмата, за развитието му, за по-добро общуване. Но поговорихме и за политическите проблеми в Русия. Това, което посъветва Гари Каспаров, мисля, че е нещо, в което трябва да се слушаме. Той каза, Русия няма нужда от даване на съвети, няма нужда от непрекъснато напътстване, от непрекъснато и наставление. Русия има нужда от принципни позиции от Европейския съюз. Принципните позиции са такива. Виждаме, че има напрежение, има и демонстрации по улиците, предстоят и парламентарни избори. Ясната позиция на Европейския съюз трябва да бъде да не се допуска насилие, да не се допуска противопоставяне. Първо. И второ, че който си позволи да го направи, не само най-високо равнище в страната, но ще носи отговорност съответно с санкциите, които може да наложи Европейския съюз, с блокиране на права на визи и така нататък. Това са простички и принципни неща. И мисля, че трябва да се вслушаме действително в представител, един виден представител на руския политически живот, който напомня на Европейския съюз, че вместо да прави объркани, дълги и сложни декларации по отношенията си в Русия, с Русия трябва да ги сложи на абсолютно принципна основа. Русия е важен стратегически партньор на Европейския съюз и за да се развиват пълноценно отношенията, има основни принципи, които трябва да се спазват. Принципа на демокрацията, принципа на честни, свободни избори, принципа на ненасилие. Принципа на отговорност на всеки, който е допуснал насилие, са изключително важни и върху тях трябва да се съсредоточи европейската позиция. Ето как можем и трябва да чуем нещо от един действително умен руснак.